Сега за драгия зрител, на който ще му е интересно какво е необходимо, за да се мине от 5 на 6 степен на кутия, един брой кутия. Два броя полоски стартера, защото съединител е с друг размер маховик, и целият комплект съединител с маховик на 240 мм. И единственото нещо, което го няма тук, но и то е необходимо, е целият лостов механизъм с избирача на скоростите, който ще ни го свалят утре.